Това са късни новини. Здравейте! Започваме с взрив на COVID заразата в дом за стари хора в Габровско. От началото на месеца до сега дома в село Добринка са починали 6 от общо 43 домуващи. В края на месец септември инспектори на РЗИ тестват масово хората там и тогава са установени 21 заразени. Вече втора седмица Габрово е в тъмно-червената зона и там са въведени по-строги мерки и ограничения. Първата проверка на РЗИ в края на месец септември се провежда заради контакт с болен извън дома. Тогава се разбира, че там вече има огнище. Предполага се, че заразата идва от санитарка, която не е вакцинирана. Всъщност оттам тръгна информацията. След като получих информация, че санитарка е заболяла, веднага се обадих на РЗИ. Хората, които се установи, че са с положителна проба, бяха карантинирани на третия етаж в източното крило. Един санитар отговаря за храненето на потребителите, които са с положителен тест. Въпреки това, шестима от потребителите са починали. У дома обаче казва, че всички те са били с тежки придружаващи заболявания, а за останалите се вземат всички мерки, за да се опази живота и здравето им. Храненето е преминало на прибори и на съдове, които са за еднократна употреба. 4 пъти дезинфекцираме дома, имаме достатъчно маски, лични предпазни средства, костюми и вътре в дома и антигенни тестове. И тогава, когато някой има някакво оплакване от температура, от хрема и така нататък, веднага се прави теста. В селото обаче се коментира, че условията в дома са ужасни и домуващите живеят лошо. Въобще никой не да обърне внимание за тези хора тук. Как живеят и какво правят? Според мен трябва този дом да бъде затворен, защото хората, които работят там, се разболяват. Условията не са много добри. До средата на следващата седмица Реза и Габрово ще изготви пълен доклад, от който ще стане ясно какви са условията на живот в дома. Към момента обаче там не са установени драстични нарушения. Сигнал за нередности в дома е подаден и в полицията, но тъй като той е под карантина, проверката не може да бъде извършена веднага. На фона на повишената заболеваемост и изключително ниския брой на вакцинирани у нас, картината се осложнява допълнително заради COVID-сертификати с невярно съдържание, които изкривяват и статистиката. А четиримата задържани вчера за участие в схема за издаване на такива сертификати, без да има сложена ваксина, вече са освободени от ареста. Според районната прокуратура във Велико Търново, няма основание за удължаване на мерките и за повдигане на обвинения. нови случаи в страната при 24 000 теста. Това прави 14% заразени от изследваните. Продължава натискът върху болниците. Новите хоспитализирани са 740. Общо в болнични заведения има почти 6 000 пациенти с коронавирус. Починали са 86 души за последните 24 часа. Близо 92% от починалите не са били вакцинирани. И тази вечер мобилни пунктове за бързи антигенни тестове работят в столицата. За заведенията, които са заявили желание да обслужват само хора с сертификати или тестове, това позволява да работят и през нощта. С нощи пред мобилния пункт, само пред едно от столичните заведения, са минали около 400 души. Тази вечер на същото място отново се натрупа опашка от желаящи. При отрицателен резултат се издава сертификат и хората ще могат да посетят нощното заведение. При положителен резултат обаче те ще трябва да се карантинират. Новородено бебе е починало от коронавирус. По данни на Здравното министерство, бебето е било с хронично неврологично заболяване. За последните 24 часа децата заразени с коронавирус са близо 340. Делта вариантът засяга повече новородени. Това показва опитът на медиците от COVID-сектора на детската болница в София. COVID-сектора на единствената у нас детска болница са разкрити общо 5 легла. Две от тях са за новородени. Това, което в последната вълна се наблюдава, че доста по-често сред новородени се наблюдава коронавирус. При повечето деца инфекцията протича по-леко. По-голямата част от децата изкарват по-леко или средно тежко вирусът
и се налага хоспитализация във връзка с отказ от приемна храна, на течности, нужда от венозна рехидратация. По-застрашени от тежко протичане на COVID-19 са децата с придружаващи заболявания. Тези са и пациентите, които при част от тях при нас е наложило кислородотерапия. В COVID-сектора рядко остават свободни легла, а доскоро за него не е имало и достатъчно апаратура. Ние бяхме осигурили обществена поръчка с нужните апарати, които трябва да бъдат закупени, и тъй като това би отнело време, за щастие с нас се свързаха от Фондация за доброто. Фондацията организира дарителска кампания в социалните мрежи, която приключва за броени дни. Ние имахме една част от сумата, събрана вече в фондацията от COVID-кампанията останала, и останалата сума, която беше 10 000 лева, я събрахме в рамките на 3 дни. Има страшно много активни хора, които моментално реагираха, за което им благодарим. Закупени са 12 апарата на стойност 20 000 лева, които вече са доставени в болницата. Тя е важна за адекватната работа на персонала и за бързото възстановяване на пациентите. В COVID-сектора набират и доброволци студенти от Медицински университет. От болницата казаха, че спестените от апаратурата средства ще бъдат похарчени за COVID-отделението. И към друга тема, която следим. Товарът и останалото гориво на потъналия кораб Вера Су изтича в морето. Корабът се води за потънал. Вълните отдавна покриват палубата. Водата е проникнала в товарните помещения. Без да се качат на кораба, експертите могат само да предполагат откъде изтича горивото. Заради метеорологичната обстановка, все още не може да започне операция по разтоварване и изтеглянето на кораба. Морска администрация е уведомена за излива от Екоминистерството. След сигнал от гранична полиция за забелязано петно край кораба, екип на Министерството е взел две проби от водата. Две са основните версии за появата на мазното петно до кораба. Едната е, че петролът идва от удушниците на машинното отделение, което от няколко дни е наводнено. А другата е, че от спасителната лодка на Вера Су. Заради лошото време, вчера тя се е откачила от кораба и се е разбила в скалите. В резервуари е имало около 10 литра гориво, което вероятно е изтекло. Това е кораб. По него има всякакви механизми. Нали? Има някакво дребно изтичане. Казвам дребно, защото всички са категорични, че това е било временно, за малко, но съществува. Така е. Днес няма нищо. Абсолютно нищо не е установено. Снощ се е размило каквото е излязло. Само оглед на кораба може да даде отговор на въпроса откъде изтича гориво, но такъв на този етап е невъзможен. Няма да се качваме, защото е абсолютно невъзможно, разберете. Няма как да се качваме. От снощ е много лошо времето. Корабът е заливан изцяло и единственият начин да се наблюдава този кораб е от сушата. От снощи вълнението на морето в района на Камен бряг е най-високото от деня, в който заседна кораба на 20 септември. Вълните са близо 3 метра и спасителна операция на този етап е невъзможна. И всякакъв план, който се прави с идея да има прозорец за няколко дни работа, става все по-труден. Нали, за това. Но план се прави, план има. Трябва да се каже, че на нас е необходимо поне 4-5 дена нещо да се започне. При прозорци от един ден само можем да направим някакви дейности, водещи до щупване на кораба. Заради лошото време наводняването на кораба продължава. В резултат на това плавателният съд е натежал и е затънал с още около 50 см. На прощална среща с турския президент Реджеп Ердоган в Истанбул, германският канцлер Ангела Меркел приветства доброто сътрудничество с Анкара, но не спести критиките си по въпроса за човешките права и гражданските свободи. Меркел увери, че същата линия ще продължи и при бъдещия управленски екип в Берлин. Отношенията между Германия и важния партньор Турция ще продължат със своите добри и лоши страни, заяви в Истанбул германският канцлер. Двустранните отношения се обтегнаха сериозно след неуспешния опит за преврат в Турция през юли 2016 и последвалите репресии срещу гражданското общество. Имали сме големи различия, особено по определението тероризъм, но като цяло нашите разговори дадоха резултат. Турция има независимо правосъдие. Изключено е като президент да се намесвам в правно решение. По чувствителния въпрос за миграцията, турският президент отбеляза, че страната му се е превърнала в къща за гости и за бежанци. Борбата с нелегалната миграция е много важна и искаме подкрепата за Турция да продължи. Нещо, за което вече се договорихме. Говорихме и за Афганистан. Ако не искаме афганистанците да станат жертва на трафиканти на хора, трябва да осигурим хуманитарна помощ за страната. Домакинът Ердоган отбеляза, че никога не е лесно да се работи в коалиция като договарената в Германия. Нашите коалиционни правителства бяха неуспешни и не постигнаха нищо. Отървахме се от тези коалиции, когато преминахме към президентско управление.
Нямаме намерение да минаваме към президентска система, но това не пречи да искаме добри отношения с Турция. Турция иска да увеличи търговския оборот с Германия до 50 милиарда долара годишно, посочи Ердоган. Той определи турската общност в Германия като общо богатство и важен мост между Анкара и Берлин. С ракета Атлас 5 от Флорида НАСА изстреля успешно роботизиран космически апарат към 8 астероида, които се движат на същата орбита като Юпитер. Целта на мисията Луси е изучаване на произхода на Слънчевата система. В продължение на 12 години сондата ще измине общо 6 милиарда километра и три пъти ще прелети покрай Земята за гравитационно ускорение. Набелязаните небесни тела се движат на две групи, едната преди Юпитер, а другата след газовия гигант. Най-големият е с диаметър около 95 км. Изследваните обекти са част от така наречените троянски астероиди. Смятат се за останки от Слънчевия протопланетарен диск, от който са се сформирали всички планети в нашата система, включително и Земята. Завършваме спокойно още.